Какво ви казаха порасналите деца, които най-силно ви разтърси и промени ли това начин, по който гледате на себе си като артисти и педагог? Порасналите деца, с които се срещнах във филма, беше много емоционално, защото в годините, като работихме, в някакъв момент аз се казвах, това е капка в океана, не знам дали ще може да им променим животите, защото започвах да разбирам колко е важно да се включи агенция за закрила на децата, общини, училища, дома, в който работихме. Някакси колкото повече се развиваше програмата, виждах колко по-комплексно е. И тогава имахме един психолог-приятел, който беше така коуч на артистите, защото процесът беше доста, изискваше голям баланс с работа с деца в неравностойно положение и млади артисти. И така, веднъж заключвайки една година проекта, аз казах, ние просто това, което правим е само капка в океана. И той тогава ми отговори, ти не знаеш колко дълбоко влиза тази капка. И когато се видях с порасналите деца, изведнъж разбрах, че за всички тях това е толкова дълбоко влезнало в същността и им е помогнало на различна степен да се реализират в живота си. Така че смятам, че няма акт на творчество, който едно човешко същество споделя с друго, особено с деца, което да не остава дълбоки следи за позитивно развитие на личността. Не знам дали ме променя на ежедневна база. Целият проект въобще ме е изградил да съм това, което съм аз си. Мога да съм само благодарна, че съм имала честта да го водя.